Здравейте, тук аз съм Дека и днес ще играя на PvP евента отново. С мен е Виктор Тошев, кажи на те. Аре, да се почнах. Аз си спивам пошанки. Окей. Не, хвали си хеската. О, взех се. Аз нямам хеска. И едно. Тъпа ес. Да, лек. И да. Аз бия по Брункса. Брункса ти е. Не, ти. Ма би главно по него. От естка не сме би по него. Опи! Опи, беглец! Опи! Опи! Айде, мрежа. Аз тук гимеля. И тук бим по беглеца. Пък ми говоря за филма, който ще приема. Бомбанда. Айде. Те всички измираха. За малко да умра. Като е кинче. Айде да мрежа. Беглеца е пажна. И не го сам лиза. Къде е? Ето ма, ето ма. Малко назад за тебе. Ето го пред себе. Аз умирам, трябва да млек. Окей, я плек. Его е, ето го е, закрещи го отново каза. Овтоско стейдж не спира под мен да би. Не, бе, принципно. Се набутали в някаква Бе, на мен обаче им падне сета ли, бе? О, беглецът те няма каска. Аз съм предно отскрили. Един с моя скин. Да ти играй. Не, щупи каска. Има един дет му хареса моя скин и... Вие, че искаш малко да им помогне. О, Брункса умря. Той сега сум да вика от на беглета. Те сега сум са пак повече от нас. Колко лега ходиш? 39 см. 38 вече. И бия по беглеца. Местимата бим по беглеца. Говори за някакви повече неща ли да правим. Ела да биш по беглеца с къснат. Чакай, че съм в тая жена. Айде, той вече отмина втора каска, човека. Айде бе, спанака ме млади си. Кой ма би в гръб, бе? Да, да викне си. Айде! Айде, бастимата... Беглеца пукне. Айде сега този да пукне. Айде да видя, той е по-лесно Някой... сайт. Този лидер наби 4,5 бе. Абе, аз умирам бе, не те сърца умря. На 4 сърца бях. Как го казвам? Какво полезно бастимата, аре мали се бе. Защо не е по-разговора да му кажеш да се мани? Не знам, той да бих също. Гледай го бе, той колко сърца ми бие бе. Аз трябва да тървам. Айде, няма каска. Айде, без да репараже, човек. Ще банат, нали? Айде, бе, не сме ботове да репараже. Абе, чакай, що не стане някакво. А сега като му паднат и гащите, ако му падна, Аре, де. на кинчефа умите. Бе, много бързо им падат. Не знам за с 10 лега. Не искам, много бързо им падат броните. Така някаква поне. Мене нещо остава. О, няма би морфал, той също е хак. Бе, пък. Опа, айде, то Айде, изяде брадвата. А морфалото, как е? И то умря. И Умря. той се допое. Айде, и той се стремиля. Айде, искаме този да бие. Абе, някой има... Аре, бе, до... Къде ми ходиш? Аре, аз пътам бе... О, 49 лега. Помощ, защото съм в пажна. Окей, аз само да... Беглец съм вика да правим едно в едно в друг сервер, но то като правихме аз да победих. Ела да помогнеш пажната, бе, човек. Помощ, бе, бързо. О, аз умрях. Не знам какво стана, умрях. Що винаги умират и ти съм надул толкова лесно. Трябва да гледате само това. О, излезна. Не излезна. Ай, той без каска бой да и душа така. По его. Само аз и крипък станаха. Крипък. Аме портни на евентите. Ще портна някоя друга година. Аз карах. Не портвам. Оха. Айде, ако стейджа умира. Дами и господа. Дева, сложи. О, без гащи, без гащи. Бой, сега ще му падне. Айде. Как умрях и аз, бе? Изяди брадвата. Знаеш как аз ще да пия. Не съм ще помагам тук. Ай, бастимата е тук. Как го държа, аз не мога, бе. Ага.
Чакай, зона. О, удрям го. Поема човека брутално. Айде бе, искам да бия бе. Изкарайте го тука. Айде пак безкаска. И сега ще му падне газ, че ще умре. Айде, като крепик. Опа, айде, изяди го и тос. Дома меча обаче. Не. Останаха двама. Тимчев и някакъв дуо. Трябва да репортвам. Да вземам място, да вземам броня. Обстоя сега, плаваше на това и сега се моли за фри токен или. О, така има някой броня, ще взема. Брат да взех. Тук Айде бе. О, то без бутушка. Айде. Взяли и този брат за така. Айде, Тимчев стана. Там Тимчев. бластимата там ли е? Да. Човек не са портове, бе. Ще взеш бана, аз ти кам. Окей, да не. Сейчас не си нуб. Нали не си нуб? Не знам. То бастинамата сега кусто и там ми гледа, бе. Той сега сигурно иска да остана без сайта ми да ме победи сигурно накрая. А няма да се получи. Така се взеха много. Ретрото. Между бот. Ретро бот. Хайде да го бием по този. То ретро обаче много мазен. Винаги като остане без сайта ми нещо такова, винаги скача. Не е ли лора така вече. Виж? Включи ли? Ретро някъде се изпари. И сега сигурно като стане без сайта ми той ще дойде сигурно. Сега скей. Да губим този и той ще скочи. Той ретрото беше ли там? Да бе, скочи бе, дали ми брал ли? Абе ретрото много напален бе, той ни силва с някакви команди. Той чик, да, и винаги като станеш първо последно, кой знак идва. Да бе, някакво биеш се. Накрая на евента чак идва, не дойде от началото. И в миналия World си спомняш с колко скил беше. Да ви както и тебе! Да ви го телепортнах, го имам го заснет вече на клип. Гледай. Окей, аз тук ще строй към нещо с... Да, ми е такова нали двама наши, ако дойде да ми помогнат, лошо стане. Аз как да дойда? Не ти, тук на наши. Айде, Давик сега ще пукнем. Аз бия по Давик в момента и са друг. Защото ботовете го телепортат. Сигурно пак ретро, Тимчек сигурно. Някой го е телепортнал просто. Давида е чил с беглеца. И ретро. Той ретро им е парти. Но на мен ретрото не е чил и мисъл, ама ме трепят мене. Защото той каза само по мен би. Мишка. Винаги на евентите по мене бян. Той крепик съм и викал крепик това. Аз взе да го знам концерта. Човек, майче станеш без танк. Абе, кой е? За какво ме плотна? Аз не искам, аз сега се бия. Да, бе, арбе, че това за втори път и никой не ми помага от нашите, бе. Идвам. Аз сега ще умра. Ретрото е тук. Гледай как всички дойдоха. Гледай. Винаги на края на евента. А че тук ли си ти? Така и ти ще дойде. Там деца, там се молеше за гъджа, там ме ядоса нещо. Ще умра? Вика. О, жив съм. Човек, отивай, молята, нямам никакви айтеми. Трябва да взема от кит. Не знам какво ще правиш, аз ще се бия с рето. Отивам да взема от пиве. Не знам дали да го бия човек. Би го, бе, давай, аз имам Вика умира. Ладна. Ела да хелпнеш за да видя. Идвам. Чай си ми не сета. сета. О, взех си сет от пиви. Давида не мога да го бия. Идвам, пия. Човек, Давида не може да го бия. Кой да биш по ретро и по Давик? Трябва да бием първо ретро. Той ретрото пак. Давида той не може да... Чакай, аз. Умирам човек. Няма, както те се телепортат, че така ще телепортнеш. Виж го. То с хак, бе! С хак е! Кале го разбра, че хак, аз съм го виждал в други сървъри, там няма. Скивай! Виж го! Занимавай го, аз ще пиша на тая. На текюю. Човек, те си... Да, бе, но солдана му е готин на пича. Ето. Гледай. Гледай, сега не го...
Тия... Айде, умре. Айде, и той е пукна. Айде, ходим по ретро. Бой две. Ходи по ретро, би. Бой по ретро. Човек, той ако ще ни напада с читнати айтеми. Някой да ме пар долу, нямам такива. Айде, Той мисля, че ретрото е с no slowdown. Видя го как на спринт ти ядеш ли? Окей, човек, айде. Правим го, правим Сега го. пак дойде някой. Кой го правим? Те сега пак дойдат 200 човека. Човек, сега той не може да се измъкне, човек. Или ще няма много трудно. Той се стакна ти армори, бе! Да бе, видя ли го, човек? Чу съм Не казал, е че... било честно. Ето бе, той се стакна ти армори, бе! Баси, мишките! Гледай, човек, знам как му се чупят арморите. Справят. Пиши, че ретро е с стакна тя Да бе, бе! видя го, чупи ми се, сетато не помръдва миля. Хоре го би! То се чу как му се чупи. Абе, той как падна и той, бе? Айде, умирай. А то, Крепик се още ли не е умрял, бе? Човек, аз с джитър клик не мога. Виж как излиза. Окей, аз бутам. Връте го, абе, чек, излезе, не се бутай така, гледай, сега не мога го удрям. Окей. Защото аз тук го джитър кликвам да умира. Човек, той не може да умре така. Гледай, човек. Ти чуеш как се, че съм туф? Чуеш ли? Да бе, чух го, то... Аз ще се усиля. Без стимул, че ще играя кил. Значи, доведе ретрото може да си взима коцка да си прави, а ние не може да се тимим, така ли? Да бе, човек. Сега ще напиша. Абе, ти тъпо. Какво е това са? Добре бе, той с стакнати армори пак не може от тимове, човек. То кой ще го победи, той е мангал. Глей го бе! Той е или флайва или нещо. Как ще се измъкне така? Не да го знам какво прави. Нека да накинат с команди. То той ретрото първи знаме. И да вик дори два пъти. Какво прави така? И той ли ще би нашия? Той е какво прави сега? Айде, обаче бастимата без каска. Да вига пак е тук, бе! Хора, скивай, че онлерите какви са тъпи, просто какви са простаци. Гледайте, ето да вика отново дойде. Хора, не знам, скивайте какви тапанари просто. Скивайте. Никой от тях не може да играе. Не знам, този сървър е бас тапанар, както винаги като дойде ретро сървъра се разваля. Ето хакера. Значи аз ще си говоря с другите. Той винаги читва, той е ретро. Ето скивайте да вига е с хак. И онерите нарочно идват накрая, докато гледаме ретро с такайте ми. Гледай го сега. Се кюила отзад ми скача, гад. Ето, и Авейкс кула и той дойде. Хора, вижте какви тапанарски админи е бас ретардарския сървър. Някой да ги... Прати го на топ страна, който си искаш ги пращай. Само да ги махнат тея. Гледай го да вига. Сега ще пратя на BattleBG и на всички. Сквите какви малки нупчета има в този сървър. То е ясно, че ще умрем всички. Да вига за трети път идва. Трети път? Гледай го, знам. Значи, те до сега всичките да са умрели по 100 пъти, ако не идват. И ако не са с така арти. Айде, не с така арти. Гледай го да вига за трети път. Гей, Бустинмата умря. Сега я ще умра. Я покажа GG после, аз ще се скета, брат. Що просто не си хвалим арморите? То няма смисъл да играем според мене. Да си ги хвърляме ли? Няма смисъл. Ето. Как попи, бе? Костеджа ме килна. ОМГ. Печелиш. Ти с така, ето ми ще играем, бе. То ще се види. Дева, буклука. Хора, смятам да ни влизат в този сървър. Съжалявам, че до сега съм се кефил на сървъра. Просто гледайте какви тапанари. Човек, това не беше нищо. Човек, той само с такайте ми играе. В миналия лъва. Скивайте да вики 3 пъти идва той с хак и му биха през лега. Значи, скивайте какви бутляци. Аз няма игра повече в този сървър, бе, бас и ретардите. Гли. Дева, майка ви, просто дева да умрете в кенефа да умрете. Бах си буклука, човек.
Той е Давид, Мале! ще умре, бе. Дали трупа дойде? С 64 сета. Младша че е ли? Искаш да играем Дукса, бе? Абе, в кой